Буенос диас, приятели! Днес ще си говорим за каманияка Талия. Историята на Талия е изключително трогателна. Тя живяла по времето на средновековието. Тя познавала хан Дариус, с него имали голяма любов, докато не разбрала истината, че той прави гердани от телешки сърца, но понеже разбила сърцето на Дариус, Нокса си искали да убият Талия и да я натъпчат в бидон и да я хвърлят по склона на изгнанниците, както и да е тя избягала. От Ноксус и отишла в Белоградчик, откъдето научила от лорд Волдемор магии. Сега с спотлайта на героя пасива се казва палим джапанките с нея. След 5 секунди пешачката я хваща. Остра опороза е принудена да язди камък. Първата магия се казва метам камън и с тази магия тя взима от разградското изсъхнало езеро 4 камъка и ги хвърля по противника и му чупи главата. Втората магия се казва опустошителни хемороиди. С тази атака тя заразява противника с хемороиди, заради който той скача от болка, имитиращ Слави Трифонов по време на полуфакт. Третата атака се казва мирното поле в Узбекистан. С тази магия Талия тя пуска бомби по терена, от който противниците получават гърчове. Ултиматето се казва най-ми е хубаво Белоградчик. С тази магия Талия прави мост от белоградчишките скали и на всичкото отгоре ги язди като Джеки Чан, Родела Ребай.